Стоят за кабел на космета. Ти без музика. Аз обичам да имитирам музика. Преди години имах електрическа гитара, само че беше баба тя. Баба тя тогава за без пари. Пука се стране. Аз много ли ползвам бутилката? Моля си не ползвай! Моля си! Не, ми кере своя. Виж обаче как го дърпи само. Защото имах... И като ме си дала това. Он това купели Метил. Много ми греша стила. Витал малко. Стила е малко изтрени мен. Малко тънки. Малко левия бордюр. Преди Меркюри малко е. Болилки с функцията. Много пече. Ето шер. Никой играй на муз, бе! Играй му! Играй му!